Още от ранното средновековие скалните пещери около Разбойшкия манастир стават убежище на монаси. Сред тях е и Свети Сава. Според една легенда, когато тръгнал на път за Йерусалим, великите пости го заварили на това място и той прекарал 40 дни в една пещера. От тогава от скалата извира лековита вода. Долината на Нишава става духовно средище на Западна България. Първите сведения за съществуването на Разбойшкия манастир са от 4 век. Тогава пещерата, в която е изградена после скалната църква, се използва за скривалище от византийските войници. Църквата, въведение Богородично, е изградена в скалите на 50 метрова височина. Запазени са и останките от стенописи по западната фасада на църквата. Това са епизоди и образи от Страшния съд. Сред вътрешната украса са запазени фрагменти от стенописи от 16-17 век. Те са покрити с дебела варова замазка, която като че ли ги е запазила през столетията. Разбойшката обител претърпява разорения по време на турското робство. При последното опожаряване на манастира монасите били изклани. Само един от тях се спасил по чудо. Той се заел да го възстанови. По време на османското робство тук неведнъж са отсядали апостола на свободата Васил Левски и съратника му отец Матей Преображенски. Разбойшкият манастир е едно място, запазило духовната атмосфера от миналото, скрито от погледите, потънало сред гори и скали, и когато поклонникът стигне до него, разбира, що е Божия благодат.